Казват, че да живееш в интересно време е едно от древните източни проклятия достигнало до нас. Определено ние, българите от 21 век, изпитваме на гърба си какво значи това. Но загубени в прехода, няма как да не намерим пътя. Правили сме го повече от 13 века и сме имали такива моменти на слава и възход, за които без излишна патетика можем да кажем, че са съхранявали самочувствието ни в най-трудните времена. За такъв период ще ви разкажа сега. На великия между царете Симеон и на златния век на България. Между тези две колони се е намирал входът за тронната зала на двореца. Може би вероятно някъде тук се е намирал и самият трон на Симеон. Симеон е направил от Велики Преслав това, което е Константинопол за ромеите. Това обаче не се случва в първите дни от идването му на власт. Нито лесно и безпрепятствено. Необходими са години, в които възпитанието, образованието и амбициите на владетеля трябва да се превърнат в онази сплав, с която острието на една нова за България политика не само ще разшири неимоверно границите й, но и ще я доведе до признанието, че е равна на Византия. Дали Симеон е имал такава мечта като дете, или когато е тръгнал за магнаурската школа в Византия, за да получи най-доброто за времето си образование? Чия е била тази идея? Негова лична или на баща му Борис Михаил? Той се ражда точно по времето, когато Борис приема християнството. И очевидно е, че даване едно такова име от библейската история, нали, на негов син, е свързано точно с това. Той да поеме духовността и да наложи тази християнизация, която Борис е смятал за изключително важна за България, тъй като тя е била в центъра, обградена от християнски държави, и той трябвало да се интегрира в този свят, така както, да кажем, ние днеска се интегрираме в Европейския съюз. От другите синове на свети цар Борис, защото ние знаем, че той има повече синове, третият син е изпратен в магнаурската школа да получи най-високото възможно образование в онова време. Не знам днес, ако трябва да правим аналогии, да кажем, кой университет в световен мащаб би могъл да се сравнява с магнаурската школа. В това време не ми се струва, че ще намерим такъв удачен пример. Магнаурската школа е едно изключително училище, което се помещава в рамките на дворецът, на патриаршията, в най-голяма близост до голямата църква Света София, която е Мегалия Еклисия, Великата църква, която е пример за всички останали църкви и храмове в християнския свят. Там в тази атмосфера се образова неговият трети поред син, Симеон, с едничката цел на неговият благочестив баща, не само в държавното дело, но и в духовното той да даде принос чрез своите деца. Т.е. неговият син да тръгне в една по-духовна сфера, да бъде книжовник, да бъде евентуално духовник, защо не и предстоятел на вече сформираната и ново основана българска архиепископия. Глава на българската църква вече е нещо, което означава легитимация пред Европа и пред света. Това означава равнопоставеност на България във всяко едно отношение, защото тя ще бъде смятана за равноправна държава сред останалите европейски, големи европейски държави, каквито тогава са Франкската империя и каквато е Византийската империя. Симеон е бил точно човек, от който имал нужда баща му, за да продължи идеалите на баща си. Едно събитие обаче променя предначертаното за Симеон. Неговия брат Расате, който сяда на българския престол, след оттеглянето в манастира на княз Борис, иска отново да върне езичеството. Тези му усилия изправят баща срещу син.
Той поиска да отнеме светлината на цял един народ. Той сам пожела слепотата си да бъдат избодени очите му. Днес, 11 века след това двуборство, Шуменският и Пресавският клон на Националното дружество Традиция пресъздават момента, който обръща историята на Симеон и оттам на цяла България. Годината е 893. Тази промяна обаче е изключително забележително за мен е това, че не се прави вече еднолично от свети цар Борис, а на един много голям събор, свикан в Преслав през 893 година, на който царят сякаш иска да ни каже, свети цар Борис иска да ни каже, аз един път избрах и като че ли избърках. Сега искам всички да кажем заедно кого да направим владетел и кой смятате, че е най-подходящ да бъде следващият владетел. И съборът в Преслав решава това да бъде третият му син, който е изключително образован, който е книжовник, който е любител на науката, на духовните занимания, на книжовността, на молитвата, ако щете. Това е така един много важен момент в историята на България. Аз знам, че има и други периоди, в които църквата дава изключително големи жертви в това да има държава християнска, българска, да има книжовност и духовност, но това също е един такъв момент, в който църквата се лишава от един възможен бъдещ предстоятел, вероятно много добър, и единодушно на този църковно-народен събор в Преслав се решава Симеон не да тръгне по пътя на духовното поприще, а да бъде владетелят на България, като възможно най-сполучливият кандидат в това време, този човек, който е получил високо образование в Константинопол и в най-голяма степен, забележете, би могъл да прилича на римски император. 30 години след покръстването, Симеон вдигнал ръка срещу румеите. Това се смята за първата икономическа война в средновековна Европа. Поводът е преместването на тържището за българи в Солун и облагането им с по-тежки търговски мита. Българите победили в първото си сражение срещу византийците. Те взели за пленници много от мирното население и от хазарите, които по това време се били на страната на византийците. Това било само началото на войната, но най-вероятно тогава Симеон за първи път усетил тежестта на думите дипломация и съюзник. Първата война, която предприема Симеон за тържището, е свързана с това, че той дава знак да легитимира себе си като човек, с който трябва да се съобразява Византия по това време. Освен това, е било изключително важно тържището на българите да е в столицата. Защото това е свързано и с прослойката, която изгражда вече Симеон около себе си от търговци, които са в някаква степен и крепители на властта по това време. Знаем квартала на търговците в Преслав, къде е бил. Така че смятам, че този знак, че той налага въпреки всичко да се върне тържището от Солун в Константинопол, е много характерен изобщо за българската история. Втория син на Атила също има проблеми с лъв за тържището, което е трябвало да бъде на Дунав по това време, но император Лъв е отказал и сина на Атила Адингис започва война срещу Лъв. Разбира се, онази война е била неуспешна за сина на Атила, но тук Симеон налага своето присъствие. Самочувствието след извоюваната победа добавя стойност към цялостната идея на Симеон да направи България равна на Византия. Уникално усещането да се разхождаш на място, където при 11 века предците ни са изградили такава богата материална култура.
До нас е достигнал възхищението от царския двор на старобългарския книжовник Йоан Екзарх. Когато някой беден чужденец дойде отдалече, до предверията на царския двор и го види, дати се. И чуде се, като пристъпи до вратата, като влезе вътре и види от двете страни постройки, украсени с камъни и с дърво нашарени и прочее, а като влезе в двореца и види високи стаи и църкви, изобразени изобилно с камък, дърво и багри, вътре пък с мрамор и мед, сребро и злато, толкова, че не знае с що да го сравни, защото в своята страна не е виждал друго, освен сламени колиби. Бедният, като че ще се изгуби ума, чуде се тук на тях, и ако когато се върне някой го попита, като рече, какво видя там, ще отговори: не знам как да разкажа за това, само собствените ви очи биха знаели да се чудят на храбростта. Увереност можем да споделим, че 10 век века на Симеон е свързан с най-висшите постижения в областта на българската култура. Всъщност, това е века, в който тя се формира окончателно. Ние имаме преди това приемане на християнството, имаме преди това приемане на Кирил-Методиевите ученици и в крайна сметка 10 век бележи именно това, формирането на единната старобългарска култура. Така че тази култура добива своето значение и виш апогей именно по времето на княз Симеон, защото той е двигателят, той е мотора на това събитие. Преславската рисувана керамика е едно върхово постижение на изкуството и на културата на средновековна България през Първото българско царство. Това е керамика, която служи не само за украса на интериора на църквите, но тя служи и като подови мозайки, и като произведения, които да служат за обикновения бит на хората. Без съмнение, тя е едно високо постижение. Но не трябва да забравим и нещо друго. Факта, че тя и, разбира се, различните други произведения на изкуството, металната пластика, да речем, прочутото преславско съкровище и прочие, това са занаяти, които са се практикували в Велики Преслав. И именно преславските манастири са онези, които са дали най-много по отношение на това да се развива културата, книжовността, изкуството във всичките измерения. Това, тези 8-10 манастира, които са открити по археологически път и около Велики Преслав, са били центрове на художествени ателиета. Те са били центрове на книжовността, защото освен откритите образи на светци върху керамичните плочки, този невероятен образ на свети Теодор Стратилат, който интерпретацията на различни автори се говори за това, че едва ли не този образ излиза извън рамките на византийската цивилизация. Има нещо вярно в това. Значи, действително, може би, тези наши майстори, които са работили и които най-вероятно са били и самите монаси, са имали прекрасни заложби в този отношение. И не на последно място, тези керамични плочки, които ние откриваме там, говорят и за това, че самите манастири са били центрове на обучение, да го наречем, понеже се намираме в университета. Това са едни малки учебни заведения, едни скриптории, където монасите са се обучавали на четмо и писмо. Имаме вече тази писменост, имаме вече християнството. И в този смисъл смятам, че преславските манастири действително изиграват огромна роля в понятието преславска цивилизация, ако ние можем да го употребим по този начин. Oh,
Аз съм си направил тук труда да направя една извадка от един кратък цитат от една книга на наши колеги от Гърция, които всъщност заглавието Византия между Изтока и Запада се казва книгата, в чийто раздел Византия и Балканските страни, както и за Русия, е отделено и скромно място на България. Този цитат е много важен и често го споменавам пред моите студенти, не за друго, за да им провокирам размисъл. Да кажат кое от тези думи можем да възприемем като чиста монета, кое в някаква степен има и превъзнасяне на постиженията на Византия. Ето какъв е цитата, който всъщност показва и признанието на чуждите автори по отношение постиженията на българската архитектура и в частност църковната архитектура. Великолепно интегрирана в рамките на развитието на архитектурата и художествената византийска продукция, България запазила непокътнати сгради и живопис, икони и миниатюри, които разширяват нашите познания за византийската цивилизация. В последния си вид, към 900-та година, твърди оригиналната ротонда от Преслав, като че ли имитира кръглата църква на пророк Илия, построена от Василий I Македонец в големия дворец в Константинопол, по времето, когато младият Симеон е живял в имперската столица. Богатата скулптурна, декоративна, керамопластична украса на сградата представя едновременно фрапантни аналогии с друга константинополска сграда – Панагия, манастира на Пресвета Богородица. Заключението. Българският княз Симеон, който беше прекарал своето детство в Константинопол, оформи своя двор и своята столица на базата на византийския модел. Ето това е тяхното, но аз искам не да завършвам с констатацията на чуждите автори, а да се опитам да направя една друга аналогия с един от нашите големи изследователи на Велики Преслав и на средновековната българска култура. Това е професор Станчо Ваклинов. Ето какво казва той относно личността на Симеон. Той споделя, че появата на този архитектурен тип, има се предвид кръглата църква, в Преслав не ще да е без значение и личност, личната култура на княз Симеон. Аз споменах, че Симеон е искал да се равнява с големите империи. Франкската империя на Карл Велики и Византийската империя. Интересното е да споменем, че и Карл Велики, вярно, преди цар Симеон, също стои кръгла църква. Той е строи в Аахен или Екс-Ла-Шапел, още в 8 век. Имаме кръгла църква и в Армения. Така че кръглата църква не се явява някакъв уникат. Тя е нещо обаче, което свързва големите императори и големите държави. Византия, Франската империя, чрез строителството на такива красиви и наистина редки паметници. Изграждането на новата цивилизация не пречило на Симеон при най-малка възможност да напада Византия. През периода 901-902 година българите успели да овладеят немалка част в Дирахийската област. Летописци разказват, че Симеон подарил на Василевса 30 крепости от нея, заедно с богатствата им и местните жители. Какво е получил в замяна да му ги върне, след като ги е завоювал? Вероятно компенсацията е била цената за новия мир с Византия, сключен през пролетта на 902. Трупайки богатство и самочувствие от победите, в периодите на мир, мъжете във Велики Преслав продължавали да се готвят за война. Зад мен е южната порта на вътрешния град. Можеш ли да ми кажеш нещо за оръжията по това време? 10 век, времето на цар Симеон, е една епоха, в която българското въоръжение започва да се променя. Тогава навлизат византийският тип въоръжение, също и западният тип, който идваше с походите на руските князе. Така че
сабята, ако може. Това е, което ще видите, типичното прабългарско оръжие. Точно копия, реплика сабя на сабята от Червен бряг, едно изключително конно оръжие, т.е. на конниците. Като с времето се приема този тип меч, който е друго точно копия пак от епохата от 10 век, вече прав меч, който се налага заради по-голямата част от това на пешия бой. Сключеното в началото на 10-то столетие примирие издържало само 2 години. След като арабите под командването на ренегата Гулам Дезорафа превзели Солон, българската държава отново имала възможност да изяви своите претенции към Византия. Симеон решил да се възползва от ситуацията и след като арабите се оттеглили от града с плячка и пленници, той пожелал да го присъедини към пределите на българската държава. Според историците, за да запази Солун, Византия трябвало да го изтъргува. И България получила сериозни територии в тази част на полуострова. Свидетелствата, стигнали до нас, сочат, че следващите 19 години били белязани с още 4 войни, при които Симеон откъсвал от империята части от днешна Западна Македония и Албания, населени по това време със славяни, както и територии от Солунско, в които живеели българи. Сега ще се върнем още малко назад, за да разберем, що за книжовен живот е имало преди да се възкачи Симеон на престола. До покръстването на българите са се използвали само два езика – български и славянски, и то единствено само в разговорната реч. Колкото и странно да ви звучи, като писмен се е използвал само гръцкият език. Нещо повече – гръцкият е бил официален за държавната администрация, за международните връзки и за църквата. Катализатор за промяна на ситуацията станал славянският книжовен език. Учениците на Методий, Климент и Наум донесли в Плиска Светото писание и други канонични книги, написани на славянски език със славянска азбука. Именно по времето на Симеон в престолния град се разгърнала неподозирана до този момент книжовност. Многобройните преводи от гръцки на славянски дават основание на историците да говорят за наличието на преславска преводаческа школа. Първо, около Симеон се създава един кръг от просветители, които със своите произведения, със своята висока ерудиция и подготовка правят преславския златен век в областта на книжовността. Фактически книжнината е много важен елемент за отстояване на българщината. Книжнината не само като аспект на културата, но и като уникалността да се създаде нов черковен език, на който да се водят на който да се води службата. Това на Запад е немислимо. Цял Запад е латинизиран. Докато на изток има някакви традиции. Сирийците водят на свой език, на гръцки се води, на копски се води, на арменски се води. Тоест Симеон използва това, което е направил баща му, за да продължи делото му не само по черковното строителство, но и да създаде една уникална култура за времето си. Култура, която вече от тук нататък оказва влияние и в Киев, и на изток в Сърбия. Всъщност от тук започва културата на така наречените славянски народи. Това е изключително важно също като тема, която разсъждаваме за това изключително време, наситено време, в което време всеки ден сякаш се случват много важни неща, забележителни. Такъв е този период в края на 9-ти и началото на 10-ти век. Книгите, които се създават на български език, са изключително важни, но те са главно свързани с утвърждаването на християнският мироглед, да кажем, най-светоглед в тази перспектива. Това не са само първи са, разбира се, Евангелието, Апостолът, Псалтира, това са книги, които се използват за богослужение, това е преводът на свещеното писание. След това следват други книги. За мен е изключително забележително, например, че една от първите книги е Шестодневът на Свети Василий Велики, разбира се, с допълнения и адаптиран, преведен в Преслав. Това е една изключителна книга, която е свързана с
основите на разбирането на човека за света, за неговия происход, за времето, за историята. Целият ни светоглед на нас, българите, е изграден именно върху шестоднева. Говорим за традиционното разбиране, преди всичко през средновековието и така, както нашите предци през Възраждането са смятали, че трябва да се възстанови България. След това виждаме, че ние се разминаваме днес доста от гледна точка на светогледа и на разбирането. Но това е една друга тема, разбира се. Книгите, създавани в този период, са изключителни, защото това всъщност е най-големият плод, който е останал и до ден днешен – езикът. Защото едновременно с създаването на българската църква, с изграждането на християнска държава, държава, която има за основи, за основания християнските ценности, се изгражда и един език, който е свещен език, който е църковен, той е богослужебен език. Той е език, който се изгражда като църковен, като християнски. Не просто език, който се адаптира, както е гръцки и латински, към християнската традиция, а основанията на нашия език са дълбоко християнски. И цялата литература в това време е изградена като свещена, като сакрална, макар и да са не всички книги да са богослужебни, и другите, които са писани, как да кажем, като някакви мирогледни, светогледни, те също имат такъв характер. Това е времето на Преславската, на Охридската школа. Това е един период на изключителна словесност, на тази прекрасна българска словесност, която и до ден днешен ние по един или друг начин употребяваме. Но освен преводачи, книжовниците били още писатели, проповедници и учители. Появила се и новата азбука – кирилицата. Сега този момент е много деликатен, но от една страна са правили онези изследователи, които казват, че действително кирилицата е по-практично писмо. В някаква степен то следва финикийските знаци, тъй като и гръцката азбука е създадена на основата на финикийските знаци. Такъв тип писмо и практичността му са вече практикувани, са изследвани как ще бъде в акопското писмо. Така че момента, когато се сменя глаголицата с кирилицата, тя, бих казал, че не се сменя. Изобщо, всъщност, и двете азбуки съществуват една до друга, нали? Но за мен това е елемент, свързан с по-голямата практичност. И той е извършен от тези книжовни мъже, които са били тогава в обкръжението и на Борис, и на Симеон. Изобщо започва да работи един уникален книжовен център, Преславската книжовна школа, който е бил за времето си, може би, най-доброто в Европа по това, което прави. И тази оценка я дава не някой друг, а я дава немски, кремонски епископ, нали, Уитпрат, някъде в края на 10 век, когато вече плодовете на Симеон са видни. Тогава той казва, че Симеон е нов Птоломей. Отъждествявайки Симеон с най-големия учен на епохата, на средновековието, Птоломей, географа, математика, философа, това е една голяма оценка, която е дадена. И той е дадена от чужда личност, която не е казала за неговия си владетел Ото, нали, че е нов Птоломей. Дали попитахте дали той самия участвал, дали той самия е творил? Ами вижте, значи това едва ли би могло да бъде доказано на 100%, но един начетен човек, аз си послужа с днешно време, когато следи развитието на българската просвета, на българската култура, той ходи на различни прояви. И едва ли Симеон ще се е затворил, ще е размахвал само меча, ще е искал да строи само църкви и сгради, а няма да е отивал в Светая Светих на книжовниците от неговото поколение. Как не? Сред богатата книжнина, достигнала до наши дни, са творби като Шестоднев, Златострой,
проглас към Евангелието, азбучна молитва, небеса, за буквите, похвала за цар Симеон, от която именно е и стихът. Великият между царете Симеон, всемогъщият владетел. Аз бих могъл да ги свържа с многобройните каменни надписи, които са открити, които са част от тази книжовна школа. Ние не бива да ги игнорираме и не бива да считаме, че единствено официалните произведения на Преславската школа в областта на книжовността са тези, които я представляват. Надгробните надписи, между другото, имат много съществено значение. Ето, например, дискусията около надписа открит, надгробния надпис открит на сестрата на княз Борис Ана, записано Раба Божия Ана, с което някои искат да покажат, че тя е била покръстена още преди официалното покръстване на българите. Размахът, с който книжената и художествената среда се развивали във Велики Преслав, вървели успоредно с назряването на политическата идеология на Симеон. През 912 година дошло време от идеологията да се изкове стройна политическа програма, която окончателно да изпрати в миналото приемането на България като варварска държава и да я постави в една нова позиция, наравно с империята и сама империя, а властта вече да не е княжеска, а василевска. Изпълнение на програмата започнало със смъртта на император Лъв VI и наследяването на византийския трон от малолетния му син Константин VII Багренородни. Докато той порасне, управлението на Константинопол поел чичо му Александър. Той се оказал недостатъчно прозорлив и върнал пратениците на Симеон, които приветствали от негово име новия Василевс и го предупредили, че ще спазва мира, ако се отнася към него с почита, каквато имал по времето на покойния Лъв. Симеон е бил не само лъв дипломат, но и добър военачалник. Той не се е слушал в писмата на Николай Мистик да запази мира с Византия, а е предприел мащабен поход за разпечели така жадуваната титла Василевс. Дали това се е случило? Едно е сигурно. Чактът бил необичаен за империята. Абсолютно. След като е коронясан от Константинополския патриарх, след като е извършено коронясване, той получава необходимата титла, за да може в един момент да се обяви за император на българи и на румеи. Тоест да се обяви за император на българите и на римляните е един опит, с който Симеон адекватно отговаря на обстановката на времето му тогава, тъй като на Запад това вече е направено при Карл Велики. Тук това поема, това нещо се поема от Симеон като идея да наложи нов модел на източната Римска империя, в която вече основен елемент да са българите, които са тук вече няколко века. През паметния август 913 Симеон си тръгнал за България с мирен договор с румеите. Той бил скрепен с уговарянето на брак между дъщеря му и малолетния Василевс Константин VII Багренородни. Така след бъдещето сродяване Симеон щял да получи длъжността Василиопатор. Това са едни вече цивилизовани опити за втакаване в този свят. До сега, до тях е бил само опитът на войната. Войната, но това, което прави Симеон, е вече един по-сериозен опит, свързан с една цялостна политика. Както в духовен, така и в светски план. В археологическия музей в Пловдив се съхраняват 4 печата на Симеон Велики. Твърди се, че те са сред най-добре запазените. Печатите са такъв тип прикрепящи се към документи, монетовидни паметници, които не се секат в серийно производство. Те декларират достоверност и придават официалност на самата документация. Те се прикрепят обикновено към документи, които излизат от официалната власт, от личната кореспонденция на военачалници, на административни лица или духовни лица също така.
и поради тази причина те носят една по-друга информация, понякога такава, която допълва официалните данни по един своеобразен начин. А тези печати, които ние притежаваме вече в нашата колекция, постъпиха посредством дарение, за което сме много благодарни, защото качеството им е изключително добро. Те характеризират основни групи от монетните печати, които са били използвани по времето на цар Симеон. И съответно, по един много по-добър начин показват каква е била използваната иконография, допълват определени пропуски, които при другите открити печати не са открити заради износването на самите паметници. И показват по един недвусмислен начин самочувствието на този владетел, което нараства с времето на неговото управление. В началото те са изключително подобни на тези, които сече баща му Борис Михаил, и са изключително повлияни от византийската традиция, но търпят една съвременна за този период адаптация и съответно проявяват една оригиналност, която да покаже, че този владетел има амбиции, има самочувствие и съответно желая да бъде титулован по начин, който да е съответен на използвания за епохата. И най-вече да е съпоставим с най-големия фактор политически в този период, Византийската империя. Използването на Исус Пантократор, Христос Пантократор, който е в характерната владетелска поза. И от другата страна се използва изображението на владетеля в цял ръст, което за разлика от византийските печати не е особено характерно. Това е един такъв нов елемент. Това показва някакъв вид самочувствие, което се представя пред останалия свят, защото все пак тези документи са между двете власти официални. Това е кореспонденция, която излиза от царския двор. И това показва, че той, съответно надписа, който употребява иконографа, показва, че той има самочувствието на автократор, на базилевс, на съпоставим с византийският император. Това е също един такъв символ, който, бидейки показан на другата страна, отразява някаква част от техните взаимоотношения. Идеята на Симеон, че българите са достойни да бъдат наравно с румеите, да бъдат мисионери на християнство и да го разширяват чрез включване на нови и нови народи, ражда термина дублиращо царство. Римската империя не е империя, създадена от един етнос. В нея има много етноси. Но никой от тях не е експлицирал собствената си самосъзнание в такава степен, както българите. Защото българите, когато идват тук и когато завземат римски територии, източно-римски територии след Симеон, те не се вклиняват, те не се претопяват, както Римската империя е претопила всички народи от времето на създаването на Римската империя, а фактически българите налагат собственото си присъствие. От тази гледна точка ние виждаме, значи имаме традиция, ние виждаме, че и Тервел е обявен за кесар, но той никога не забравя българското си. Той остава български владетел и така утвърждава държавата, която е създавана тук от баща му Спарух. Това, което прави Симеон, е вече в една нова обстановка, когато българите са християни. Той на базата на общата християнизация между българи и византийци се опитва да издигне на нова степен, между другото, Източната Римска империя, като едва ли не, тя вече ще се казва България. Но Византия е изиграла решаващ ход в своя полза, който е направил невъзможни амбициите на Симеон за Василеопатор. Императрицата майка Зоя, която била в изгнание, се завърнала в Константинопол и приела царската власт, отстранила регентите,
и отхвърлила споразумението с българския владетел, признанието на царската му титла и планирания брак между двете семейства. Хлопването на портата пред Симеон вероятно било тежък удар срещу неговото царско достоинство. След като не бил допуснат да мине през нея, той решил да намери друг начин да я отвори. Започнало настъпление срещу всички балкански провинции на Византия. Българите нахули в Тракия и Македония, в Адрианопол, в Драчко и Солунско. Годината била 914-та. Но и двете страни се подготвили за решителното сражение. Все още никой не предвиждал кога ще е. Но било ясно, че трябва да се спечелят съюзници. В тази тиха дипломатическа битка спечелил Симеон. Той изолирал от Византия народите наоколо, привлякал на своя страна маджарите и печенегите. Битката при Ахелой на 20 август 917 година, предвождана лично от цар Симеон, била разгромяваща за Византия. Костите на посечените ромеи останали да белеят дълго край Ахелой, както разказват летописците. Последвала нова успешна битка на българите близо до византийската столица, креката Сирти. Но Симеон не нападнал Константинопол и следващите две години посветил на Сърбия и Алада. Целта му била да премахне влиянието на ромеите в тях и да ги покори на волята си. Това, което започва Борис, Симеон не само го довършва, но го изкачва на по-висока степен. Той не само прави българската държава от Карпатите до Бяло море и от Черно до Адриатическо море, но и налага собственото си влияние върху много народи около българските територии. Той налага влияние по същия начин, по който го правят и римските императори или византийските императори. Той налага влияние върху сърбите, като определя кой ще ръководи сърбите, т.е. в Сърбия става едно васално българско царство. Върху харватите се опитва. Нагоре има контакти с куманите. Всичко това говори за една нова външна политика на България. Една политика, която определено е свързана с факта, че Борис и Симеон следват обща политика. Обща политика и тя е вече не само с нападения да се влезе в този свят. Нали? Не само с грабежи, но да се влезе и с всичките останали форми. Успявайки там, би закъснял за Константинопол. Там вече неговият план от 913-та бил в ход, задвижен от арменица Роман Лакапин. Копирайки плана на Симеон, Лакапин успял да постигне това, към което се стремял българинът. Той отстранил Зоя от власт, поел властта в свои ръце, омъжил дъщеря си за Константин VII Багренородни и станал Василиопатор. През 920-та се самопровъзгласил за съимператор. Симеон, разбира се, не приел това негово статукво и започна отново да се готви за военни действия. 4 години след битката при Ахелой, Симеон отново влязъл във война с Византия. През 922-та той вече бил господар на почти целия Балкански полуостров. Следващите 5 години се оказали поредица от дипломатически ходове на България и Византия. Печелене на съюзници, удари под кръста и частични победи. През 924-та Симеон и Лакапин се срещнали на специално построена платформа близо до Златния рог. Твърди се, че се прегърнали. Какво са си казали и как са си гледали в онзи 9-ти ден на септември и дали са вярвали на думите си за траен мир? Тази тайна е погребана със смъртта на двамата владетели. Нито един от тях ромей, но и двамата царе. Към края на 924-та България присъединила към царството си и Сърбия. И Симеон пожелал Константинопол тържествено да го признае за господар на Балканския полуостров. Но срещнал твърди отказ както на Константинополския патриарх Николай Мистик, така и на императора Роман Лакапин. Изобщо въпросът за титулатурата и за това какъв е всъщност българският владетел не получава отговор по времето на Симеон. Затова казах, че нашият събор в Преслав през 893 година очевидно е искал да имаме такъв владетел, какъвто е Симеон. Това е бил моделът, в който
Затова и той именно е бил избран, казвам, направо избран от събора и утвърден от събора за владетел, за да може да бъде максимално близък до разбирането за римският император. И в това е голямата претенция на управлението на Симеон Велики, че той иска да бъде император, защото титлата цар е от кесар, цесар, цар, което е равнозначно, разбирайте, на император. И оттам е непризнаването от страна на Константинопол на титлата, макар че Симеон е най-близкият до Константинополския двор човек, който имаме в България по това време. Титлата не се признава. Самото признаване става по-късно при неговия син и така нататък, но винаги с една условност, защото самото разбиране за римската християнска имперска власт е, че императорът е само един. В последната година от живота си Симеон се вдигнал срещу новата коалиция срещу него. Този път между Византия и Хърватското кралство. Дали българите загубили в кампанията голяма част от войската си или самия цар, в хрониките не става много ясно. Лъв Граматик свидетелства, че българският владетел Симеон умира на 27 май 927 година. Как е изпратила България Симеон? Въздъхнало ли облегчено Византия? Как са реагирали нашите съседи? Как е погледнало това Рим? Още много въпроси могат да бъдат задавани, породени от 34 годишното владетелство на Симеон, който поставя България на картата на Европа и завинаги заличава определението варварска за нашата държава. Тоест Симеон от расото до царската корона издига България на един цивилизован етап, който е характерен за Европа по това време и ние сме на ниво на всички по това време в Европа, които са имали християнски владетели, които са имали граници и църква и богослужение. А да не говорим, че от тук започва вече и този момент, когато от нас нагоре тръгва развитието на християнството и на книжнината в земите, в руските земи и в сръбските земи. И този момент е също много силен и той вече показва една дипломация не само на войната, но една дипломация на книжнината. Ние имаме в нашата традиция малко владетели светци. Сравнително малко, ако трябва да погледнем и другите около нас, те имат повече владетели светци, но концентрирано те са в края на 9 и началото на 10 век. Там имаме двама. И те са бащата и синът на Симеон Велики, а самият Симеон не е канонизиран. Това е една също изключително важна тема и ъгъл, от който може да бъде погледнато това време и да се види кое всъщност е най-смислено човек да прави. Може би, който получи своето величие тук в света, дори с велики дела, които е направил, той получава славата в света. Други пък обаче получават своята слава и величие в вечността на църквата, защото църквата именно е този инструмент, който пази паметта. И тази троица, баща, син и внук, е много, много интересна и много поучителна в този период от нашата история. След като се върнах в средните векове, за да разбера нещо повече за него, аз се запитах, как е изглеждал Симеон? Художникът Стефано Поповски рисува десетки скици, докато проучва в детайли живота на Симеон. Всички от деца имаме някаква бегла представа за владетелите си. Разбира се, това е отговорна работа и не е съвсем типична, включително и за моето творчество. Затова подходих сериозно. Казах си, не бива така да се рисува на изуст. Нали? Не е това целта да нарисуваме просто някакъв образ на владетел. Тук преследваме малко по прецизно позоваване на каквито, макар и малко източници имаме от историята. Затова всичко мина с дълга подготовка, за да може евентуално да се възстанови нещичко от онзи образ, който наистина е бил Симеон в
сравнително едри очи, леко сближени, дългичък нос, и което е много характерно и важно въобще за мен, когато правя някакъв портрет, винаги устата е най-важното. Това е, което даден човек най-добре познаваме, защото когато говорим с някого, много наблюдаваме в устата. Затова и неговата е характерна, с много плътнички, месести устни, което така е в някакъв разрез тая представа, която имаме за един много строг владетел, намръщен с стисната уста. Напротив, че виждаме, че в неговото време гравьорите на печатки са го виждали с далеч по-смекчени черти, по-заоблен, по-човешки, по-нормален. А това е хубаво точно такъв да се опита да го пресъздаде човек. С съответната одежда, атрибутите, скиптър, корона, кръст и всичко останало, но крайна сметка исках да го покажа и като един владетел, който умее да мечтае. Един мечтател и визионер с наистина някакво виждане за развитието на бъдещето, просто човек, който е разбирал ролята на просветата, на културата, за да се оформи една нация, и смея да си мисля, че е мечтал всяко поколение българи да става по-умно от родителите си, по-просветено, по-начетено. Thank you.